Добре дошли в нашия сайт за футболен анализ. Имате футболист в семейството или в отбора, който има нужда от професионална оценка и подобрение в играта си. Ние сме тук, за да ви помогнем. Нашият екип от експерти предлага изготвяне на индивидуални и отборни видеоанализи, които ще ви помогнат да разберете силните и слабите страни на играта ви. С нашите подробни анализи ще можете да работите върху подобряване на техниката, тактиката и физическата си издръжливост. Но това не е всичко. Ако сте футболист, който търси възможности за реализиране към професионалният футбол, ние предлагаме създаване на видеовизитки и портфолио. С нашите качествени видеоматериали вие ще бъдете в състояние да представите най-добрите си моменти и постижения на треньори и скаути. И не забравяйте, че ние работим с футболисти от елитните групи до 15 и до 17 годишна възраст. Независимо дали сте начинаещ или вече имате опит, ние ще се погрижим да получите най-добрата възможна подкрепа. Заповядайте в нашия сайт за футбол и анализ и нека ви помогнем да постигнете вашите футболни цели. Нашите експерти ще се погрижат за вас.